Ходи. Да. Ето, уважаеми зрители, се намираме на булевард Източен. Той всъщност Цариградско шосе, не? Да. И с мене се намира господин Ники Димов. Не? Мисля, да, че не е лошо, че съм показал името. И той ме покани да занесеме заедно една турба хартия, защото мисля, че това е похвална, нали, инициатива. Ето в почивния ден да вижте моя турбата. Нищо, че се смееме, няма лошо. Нашето предаване е изкуството да се живее. Точно така. Даже аз имам... Сега чакай малко. Така срещу слънце. Няма нищо. Вижте, господин Димов, аз смятам, че може да стане и водещ на това предаване, защото той е за млади хора. Да, точно. А всички хора си мислят, че пловдивската телевизия била само за пенсионери. Аз не съм съгласен. Ти не си пенсионер? Аз още не съм. Но ето пък... Млад. Ето, че се оказа, че има млади хора. Нещо 52-ти, 95-ти. Да, но пък е. И колко излиза, ако съм 95-ти? На 20, но съм на 13 години, не? 23. 24. Ох, смееме се. Но, факт е, че аз излязох да се разхода и той е излязал да се разходи. Добър, ми хартия и ще върне на доброволна... Нещо добро да направим. Нещо добро за майката природа. Да. Ти къде ги събра тия? Вкъщи. Да. От отпадъци, вместо да ги хвърляш в кофите, ги събираш. Искава пари. То парите не са много, те са малко. Парите? Малко. Да. Да, ама пак се спасява, да речем, малко от дърво. Да. Някакви дърво. Да. Дърво. Да. Така. Преди малко си говорихме, че е хубаво да направим и така един пример показано, че е възможно. Дето сме затънали с боклуци навсякъде, с паркове, и с ботанически градини и навсякъде, да отидем да събираме малко боклуци. Пластмаса. Да, пластмаса. Да, рециклираме. Да. Не, шо... именно е това пластмаса. Ето, вижте, да. Където да мине човек е пълно с боклуци. Да, пластмасовото ше може да си рециклира. Да, да направим реклама. Ти тук знаеш ли, че... Ела малко, ела. Да. Ела, ела. Тук имам двама приятели. Така ли? Да. И да ви запозная. Къде ли? Тук годишните ви. Да. И те са... Да направим и да говорим и да почнем реклама. Не, а те да знам фирма ли са, какво са. Фирма са, да. Обаче... Чакай видим дали са същите моите хора. Кои са те? О, те са на смяна. Но те ли са? Единия е тук. Единия само. Единия. Ага. Ти хора са... Моята кола тук. Да. Да, обаче сега единия е друг. Другия е... Няма сега този път. Те са почитатели на това. На кое? На предаването на Пловдивска обществена телевизия. Да. И аз идвам и те ми казват: господин Грачаров, много се радваме, че идват. Ви познахме, казват. Обаче да ни обясните какво е това горе. Ние спориме по сега. И почнахме и си правихме хубав разговор с тях. Утре, друг ден, ще направим едно показно чистит. Може един, а ще снима и други. Ето ги буклуци, виж. Да. Виж така. Примерно, ето кенче може да си събере. Да. Вместо да бъда тук в градинките, да, може да си рециклира. Напълно съм съгласен. Да. Може да са стотинки, обаче тези стотинки не са, кой знае, ама поне ти помагат да скупиш окъс, бензин или нещо такова. Еми, да.
Обаче вижте, тук по улиците са едно нахвърляни пари, а народа проси. Не, да, народа проси. Народа проси. Чакай да видим колко минути снимаме. Отдолу през подлеза и там може да включиш камерата, да направя едно клипче как са изпотрошили. Общината дава пари от общинския бюджет да направим, да направи един хубав подлез, а в крайна сметка никакво осветление вече няма. Няма. Изпотрошиха го. Да. Даже това ще направим. И как мислиш, защо чупат това? Защото... Идиотизъм някакъв ли е хвор? Идиотизъм? Да. Но няма смисъл да вземеш да счупиш, после в тъмното да ходиш. Няма смисъл, аз съм да пушим. Значи пълно с идиоти у нас. Да, гарно. Ето и тия, виж, няма спирка, където да не се опукне, ли изчупи ли да? Стъклото. Така. Страшно много идиоти. Да. Okay. Ето че пък мога да си приеме предаването и на крак. Да. Малко е шумно, ама... Няма ли? И трябва да викаме повече. Не, иначе... Може да покажеш как са на градия ремонт, който е преди две години ремонт. Да. Но в страната. Може да го направиш. Аз снимам така тук. Да, в момента. Почти от две години. Хубави почки, ама почнаха да се чупат и да падат. Оп, оп, оп. Бяха пуснали... А ето, те са изкъртени всичко. Изкъртени всичко. Да, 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 ето. Снимай го да покажеш ето как полска община, как община Пловдив дава пари за некачествени ремонти. Хем некачествени, а хем не се пази. Да. И се краде, сигурно. Ето, виж, няма нищо. Да. Личи се, че съвсем ново е било. И това е било съвсем ново, ама на всичко е тук нещо са слагали. Да, кабели за лампи да има. Да. Ама няма нищо. Бе. Няма нищо. Така. Ти имаш будно гражданско съзнание, да? Се възмущаваш от тия работи, ама... Не, няма. Тогава в петка, като направим един клип, как почувстваме, ще кажем какво мислим да направим. Да, идеите си. Последния подлез, да направим дисциминава и даже ще говорим с община Пловдив да помогнат. Да. Да. Може да се опасим. Това е последния подлез, където са проститутки. Да. Там може да стане нещо много хубаво. Да. Да сме направи един подлез, да може хората спокойно да минават. Да. Е, така, аз сега ще видя. И аз доста хартия изхвърлих в контейнерите. Аз съм могъл да спечеля малко. Да. Сега ще видим, като ги теглим, ще видим колко стотинки. А вкъщи имам и цял склад книги. А, нови книги. Такива няма. А може да дойде ден да са книги, понеже не са нужни на българите да четат, да ги, да ги дам и аз. Да. Вместо да ги хвърляш в контейнер. Да издам една книга съм давал примерно 1200, най-малката цена. Да. Да ми се издадат 500 бройки, тираж. Да. Аз съм продал от нея, да речем, 100 книги. Аха. 400 си стоят. Аз съм вложил пари. Да. Със собствени пари съм ги издал и е така стоят. А това е малък тираж, 500 човека в България. Да. Не е кой знае колко. Да, вярно. Затова е моята мъка, така да се кажа. Да. Книгите на човек, който ги пише, са нещо като децата му, не? Да. Деца. И те стоят така. Ох. Върви, това е полезно поне за нас. Да, да, да. Аз обичам разходките. Тук пък стана тихо, това е хубаво. Да.
Може да включиш да покажеш къде живеят. Вижте какви хубави къщи. Чакай да малко по... Не трябва да мърдам камерата. Личи си кои хора живеят в чужбина, нали? Да. И работят. Чисто променено. По къщите си им личи. Или кои участват в контрабанда на цигари, нали? Също участват. Също си личи. Или в бизнеса с проститутки, които участват. Пак си личи. Да. По къщите. Да не е към училището нататък. Нататък е преди училището в ляво. Да, да. Доста път има. Да, ще го вървим. Съм свикнал с колата, но е много лошо това с кола постоянно. Колата трябва малко повече да вървим. Да. Колите трябва малко да ги забравя. А знаеш, аз сега като почна да водя едното предаване. Да. Изкуството да се живее. Етажа! Аз така сутрин... Може да си го прекръстиш, ако искаш друго име, може да му измислиш. Аз така сутрин, сега като си заполитиш, ходя с колело на работа. Да. И ще прави там клипчета, при Марица. Да, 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 да. Ти искаш на запис на първо време. Да, на запис, на малко на работа. Да. От 8, от 8.30 до 6 съм на работа. Да. Примерно, изкуството да си живее, показва като даде на фирмата, където работя, ето да изхвърляме хартия. Да. Когато е към 300 кг, ще се бъдам за 7-5 месеца, ще предаваме за да рециклираме. Да, да, да. 15 лева хартия това бяхме взимали. Ето. От найлон. Да. По 40 кг имаме сега към 200 кг найлон. 40 лева. Ето, да. Значи найлон отделно в съда. Да. Найлон отделно хартия. Да. И всичко се преда. Това детска градина ли е било? Какво е било? Не знам. Тук да кажем на зрителите, че сме по крайнините на Столипиново, не? Да. Това е границата. Това е границата. Да. Да. Това е в район източен. В източен, да. И тук ето ги къщите почват Столипино. И блокове. Някои блокове са. Може там да ми после да видиш, да, направи, да покажем. Ето как виж колко много блокуци. Да. Може после да минем, сега като видя, сега ще минем нататък да покажем. Я да заснеме, извиняй. Момент. Виж какво нещо. Да. Блокуци. Какво беше почнал да казвам? Може после, като проведем хартията, да минем покрай училището и ще покажем как в район източен в Литоново са направили блок за енергийна ефективност. А, това е интересно, да, да. Ето, една новост. Да. После ще го покажем. Хората го... Аз ще го направя. Хората са си... Сканирани. Да, хората са си приложили и кандидатствали по... Как се казваше? Да, енергийна ефект. Да. Отвънка е тако. Санирано и такаво. Санирано, да. Аз пак казах сканирано като абсолютен иди. Ще го... Да. Ще го покажем как полковите, как живущи в блок, ще кажем на кой блок. Да. Да направили саниране. Да, да. Съгласен? Напълно съм съгласен, че го направя. Казвам как, за... виж как хубаво изглеждат изглежда този блок, който е саниран. Да. Българина не може да не може да се появи в обикновените блокове в район Тракия да направи саниране. Да, да.
Е, тук е малко голям гърмеж. Да, големи. Като след война. Да, гарно. Бокоците си на улицата тук. Да. Аз как края на този месец ще взема камера. Да. А Евгений, дали ще си съгласява да говоря това предаване? Смятам, че няма нищо против да има. Защото това е хубаво. Има промяна, така и аз двете предавания. Ако някога ме кани, ще идва мама. Хубаво е да по-разнообразно, нали? Да. Тук и бокочите. Друга седмица. А той кога ще сте го си била по-шанс да бъде водиш на предаване? Но още утре ще му кажем и той ще каже експериментирайте, правете. Аз смятам, че така ще каже. Да. Ще се съгласи аз да стана, така ли? Да, той ни дава свобода. Ми ти какво трябва да кажеш, че аз ще бъда там, аз ще говоря. Ми да, ще те представя отначало. Ето сега, фактически с това предаване. Да. Утре, като се излъчи на запис, да. Зрителите вече ще знаят, че има такава идея. И ще чакаме какво ще каже Евгений, но аз предполагам, че той няма да, да се противопостави. Да. Да опитаме, да. Той е разбран човек. Не е такъв ограничен човек, дето. Аз ще намира ръководатели да правят реклама. Да, също. Като искат да направят реклами, какво трябва? Договор да подпишат. Ма той ли ще им изпраща да направят снимането на рекламата или? Ами, самата фирма може да си поръча Пловдивската телевизия, тя да им направи. Ще си плати там разходите за изготвяне на рекламата. Да. Защото то трябва да е професионално. Не може всеки да го прави. Да. Ето го училище Пенчо Славейко. А, където Дарина ли е правил? Тя била тук. Я сега ще видиш, ще видя за уважаеми си зрители, ще видят къде може да си рециклират хартията. Да, да си донасят събраната хартия. Да не е много нататък. Не, не, не. Не. Трябва да обикаляме тук район. Да. Аз работата е, че не че съм се изморил, ами искам това. Кое? Да го сваля на компютъра и да го занеса. А, добре. За утре. Кога ще го носи? Днеска ли? Днеска. Към колко ще се шути? Към два, някъде. Добре ли, аз ще дойда, ако ще пеш, ако искаш да ходим. А, до там пеш? Да, що ли? Аз съм с кола. То там това е по-шус. Там. Да, няма къде да се остави. Дай по-добре пеш. Или с автобус. Не бе, пеш, пеш. В едната посока може пеш, в другата с автобус. Да. Я кажи малко нещо за себе си, така му се е. От Пловдив си, не? 32 години от Пловдив. Да. Завършил съм Аграрен университет Пловдив, специалност агроналска хидромелиорация. Да. Магистърът по техник. Да. Работя в момента към една строителна фирма в един техен склад. Да, да, да. Ясно. Няма да правим, няма да казвам каква фирма, за да не правим реклами. Е, да. Та фирма може пък да откликне един ден, да се възползва от възможността да си прави реклама в предаването. Да. Ето да, ще видиш. Може да приготвиш камерата? Да. Като тя приготвя. Приградим.
автосервис. Еко пише там, там. Да, еко. Ясно. Да. Так е нещо. Да. Иначе ги хвърляш. Така. Да, хвърляме ги. И правиш добро за природата. Да. Какво каза, а бутилките да са бели само? Да, само бели на 45 кг. 40 колко? Килограм? 45 кг. Да. Ако искаш, други ден... Като събираме, да. Ще събираме само бели пластмасови шишки. Ние ще ги събираме, ама ще ги хвърлиме някъде. Кое? Цветните ще ги събираме. Няма да ги оставим. Цветните ги изкупуват. Да. На други пластмасови ги изкупуват. Да. Ясно. Чакай да видя. Какво? Ето една капачка. Ние вече сме снимали една час, 20 минути, сега почваме втората. Така ли? А трябва 3 части по 20 минути. 3 часа по 20 минути ли трябва? Да. Клипче, това камерата е настроена, по 20 минути ги прави клипче. Аха. Ох, сега ще видим този блок санирания. Да, там ще направим един клип. Как? Гражданите са се съюзили да правят саниране. Като искаш ли ми да питаме за една работа? Може. Да кажеш къде? Където е сепичево Свети Георги, сет ли? Не, не. Нещо на Цереграф, това да си го работа. Да, сетих се. Там нали има най-различни специалности. Има една специалност. Озленява не и сутанство. Да хим да го питаме това директора. Дали може да почнем да преподаваме? Те днеска май не работи. Те май ще работят. Те са всеки чутко. Искаш да питаме? Може. Там и това Свети Георги, дето е училището, има и нещо като приют там. Да. Да, за... Как се казва, защитено селище. Да, искаш да питаме там. За стари хора, да. За баба Марийка да пита. Не, за работа в Свети Георги да питаме. Да, ако се хвана да водиш часове по озеленяване, ти да водиш някои часа, аз други часове да си ги разделим. По озеленяване не мога да вода. Аз ще дам учебници по озеленяване. Или аз ще ги развивам, ти само ще ходиш да ги занимаваш. Ще стана като най учител, където казва, аз преподавам по всички предмети. Да. Мога, вика. Ти можеш. Щом имаш педагогика, значи можеш да преподаваш. Не, философия съм, ама не мога. То мога, ако се подготвя да преподавам. Да. Всеки обаче. Не. Дошло е време на специализацията. Нали всеки си знае своята област. Не, виж, това е блок, където ще ходим, не това си не е блок.
Това ли е? Отреща? Да, тук е в Палян. А, дето е с едноцветния. Да, едноцветния. Да. Да, двуцветния, два цвета има. Двуцветния, да. Да. И той е значително по-хубав тут. Да, от останалите. Да. Примерно този блок, където са... Ето там, те ще го видят зрителите. Между училището и това. Да. Да. Хубавия саниран блок. Не може да направиш ето как изглежда един неснерим и си бърз хора. Да, и отдолу бокуците. Как летят, само да сбележат зрителите, да отбележат зрителите, как летят. И тук колко е счупено всичко. Да. На стълбището. Да. Ти, днес ще направим едно предавание. Ето, да. Ние го правим както е в живота само. Няма смисъл да се прави много. Да. Така. Чакай той да не се върне с Анди. Аз го усещам. С колата. Обича да натиска скорост. Да. Дръв да прави. Да. Виж как без никакви планове се строи тук. Обаче да. Хората използват всяко пространство. Да, да. И нагъства. Лоша работа. Държавата тук изобщо не е. Не участва. Не участва. Да. Те си постигнали свобода тук в гетото. Да. Обаче... Не, така. Те си отделна държава. Да, така. Имат си вътре различни цени. Всичко е по-различно. Евгений, кога ще каже резултата, дали е съгласен да почна? Може утре, дали може? Още утре ще каже. Аз смятам, че той разбира. Той днес къде ще бъде там? Сигурно е там. Имаш му телефон на бос, като се при... Ние като отидем това... там ще го видим. Дали? Да. Добре ли? Ето го саниране. Да, ето го. Ето го направим клип да видим. Дават пример, че може да се направи нещо хубаво. Да. Зависи от хората. Да, вярно. Най-вече зависи от хората. Да. Едно преди ще минем да кажем как го изглежда блок. Да, да. Ето, гречка няма. Да, как го да. А не като е той... А... Да. Тук пак е горе-долу поддържан, ама... Е, оня там, много лошо. Ето, да ще минем преди да направим. Ага. Да. Кюфтен си искаш после как? Кюфтен? Да. А, не. То не. Не обичам. Я виж колко хубаво. То съвсем нов. Ти откъде научи за него? Минавах, он видях. Да. Направи впечатление. Да, да. Ето. Тук нататък ли ще продължим? Да, може нататък да продължим. Виж как. Да, да, хубаво. Да, уважаеми ти зрители. Виж всичко, до грама, всичко. Сменено, да. Сменено. Тук по проект сигурно. Да, по проект енергийна ефективност. Да, да, да. Идеално. И тем си ще после така. Не. Ами ако са от кучета. Да, не са кучета. А, не, аз майтап. Не. Но не ми се яде. Не ядох сладко према. Хубаво, хубаво. Да? Много хубаво. Много хубаво. Без грешка. Всичко е. Да, точно проект енергийна ефективност. Да, да, да. Да, това е един катарак.
Може и от другата страна да заобиколим да го видят по-късно. Аз оттам го снимах. А, снима ли го? Да. Ей, знаеш какво? Тук жена ми е поръчала да купувам един за спалня чершав, такъв горен. Той... Искаш ли да вземем по двеки в тенис? Не ми се яде. Ти ако искаш си вземи, не се притеснявай, че има камера. Ах, тук всичко се продава. А, маратонки имаш ли ефти? Не ми трябват. Браснари. Е, браснара, бербер. Пише бербер. Да, Йомер, бербер. Бербер. Браснари на Томер. Да. Ей, ти сме се. Хубаво, че заснимах. Чакай, стоп, стоп. Вече. Тук беше пазар някога, ма е. Аз съм идвал тук на времето в голямата криза да търся цигари. Така ли? Да. И какво се пробва в тази криза? Без цигари беше много лошо. Ма какво се пробва с тези цигари? Да ги пуша. А ти си ги пушил ли? Аз много пушах. От колко време си го казвам? От 10 години. Как така? Реших. Защото осъзнах, че е глупаво да се пуши. А, Дарина, що ги пуши? Е, тя не може да осъзнае още. А, че е глупаво да се пуши? Да. Който осъзнае и открие тая истина. Да. Да правя нещо, което е толкова глупаво, няма смисъл. Ай, чакай да ги взема текси. Това беше ще скупувам трябва, това беше ще скупувам и аз камери ще снимам. Да. Ти пушил ли си някога? Не. Никога? Никога. Е, браво. Значи колко години си не пушил? А, близо, повече от 20. А, викаш и осъзна, че не ти харесват? От 80-та година до 2007-та. Ага, и осъзна, че не ти харесват и ги спря. Да ти кажа, освен че осъзнах, да. Другата причина беше... Да кажеш, пребери камера. Не, няма проблем. Синът ми каза, ти преподаваш психология, да. Обясняваш какво е воля и така нататък. Обаче се оказва, самия ти нямаш воля. Да. Само говориш, че ще махнеш цигарите, пак не ги махнеш. Да. И аз му викам, искаш ли ти да кажа, че мога да ги... Той вика, добре. И аз... Това е втората причина. А третата, да ги махна, е, че реших парите, които давам за цигари, да използвам, за да си издавам списание философско. Да. И прецених 150 всеки месец като списта. 3 месеца, това са 450. Точно толкова ми са нужни за списание. Да. И това ми беше най-главната причина да откажа цигарите. Да. И за здравето, разбира се. А Дарина още ги пуши, така ли? Дарина ги пуши, хем тя не ги пуши. Когато аз пушах, тя не пуши. Аз ги отказах, тя пък почна да пуши. Така ли? Да. Не знам защо. Как така? Еми ето, малко по малко се научи. А и ги пуши сега, така ли? Да. Но пък интересно, че пуши. Да, пуши ли ги? Пуши само вечер. Не, през ден... сина пуши ли? Сина не. Ма никога ли не ги е пуши? Никога. Браво. Той като тебе. Той пък казва, не е модерно да се пуши. Да? Аз за това дръсна булка, казва да не пуши. Това е някоя да чуя да пуши и като чувам да ми мираш на ковид. А, така, да. Гледаш, това си това гледа точно гледа. Точно така. Е, да има някъде да седнем малко почина.
Някоя пейк. Да не вземе някой ми счупи камерата. Прибери, прибери. Чакай, е сега свършва. Слуша, прибери за си. Няма, вече отминахме. Да. Чакай да видя сега, да снимам това училище. Да. Димчо Дебелянов. Да. И Дарина и тук е работи. Да. Да. По какво? По начална педагогика. А, начална. Но 95-та година. Ох. Какво ти? Разбираш ли на твоите години какво е живота? Да. Можеш ли да го да опиташ, да обясниш какво за теб е живота? Ето вече си на Христова възраст. Да, Христова възраст. Смисъл на живота е в сега на, на тези години човек в този труден живот Дима. Според мен е първо да почнем с образованието. Да. Да има едно хубаво образование, не примерно със средно образование, защото човек е с едно средно образование, работа може по-трудно да се намери, заплатата няма да е чак толкова да. Хубава. Например, човек с едно образование, примерно като агроном, аз както съм, може човек да си направи някакво частно бизнесче. Да. Което това му дава предимство пред останалите. Да, да. Примерно аз като агроном мога да си, желаното ми е след време да се отворя една агроаптека. Да. Хем да се работя тук, докато ми потръгне агроаптеката, да. А човек с едно средно образование, той не може да направи такава стъпка. Да. Защото по закона за човек да се отвори агроаптека, му изисква висше агрономическо образование. Ето, да, да. Ясно. Второ, човек, едно хубаво семейство трябва да се създаде на тази възраст. Да. Защото това е смисъл на живота. Поколение да има. Да. А не братите Ароми така да раждат по 20-30 деца и да им дават детски помощи. Да. Еми и ние го раждаме и на нас ще дават, ама. А според мен трябва тази наша държава да помисли върху тези помощи, които им ги дават на братите Роми, да кажат, да приема закон, който примерно да бъде, да се дава помощ на хора, които направят до 3-4 деца. От това нататък да им спират помощ. Да. Вижте, ако станем така по-богато общество, примерно в Америка, горе-долу е нормално да имаш 3-4 да. Деца. Нали, дори да, повече. Още един блок саниран, може да покажем на зрители. Да, да. Значи хубаво семейство, хубава работа, да. Хубаво образование. Хубаво образование. Да се докаже като личност. Да. Да постигне успех. Напълно съм сега. Да. Това е. А защо каза, че е труден живот? Кой го прави труден то? Трудно, трудно го си го правим и самите ние си. Да. Според мен. Да. Като българи или изобщо като човеци? Като човеци. Да. Ако сме малко, ако се помагаме малко ето. Повече, българите
може да бъдем на по-друго ниво. Да. Да не стане малко по-лесен за да. Идеално. Което хем помага за намаляване на отопление, да. Разходите за отопление. Точно така. Ти към тия проблеми за природата имаш така отношение, те ли? Да, примерно на тези букови можем да кажем, че е хубаво след като се направи едно саниране да се сложат слънчеви панели за производство на да. Топла вода, което ще имаме единство. Да, да. Идеално. И според мен е община се трябва да се насочи към това, като направи санирането на даден блок, да се сложат и да. Панели за производство на топла вода. А ако имат пък парно, дори локално, да, но да. Че саниран блок е много по-икономично. Да, напълно съм съгласен с това. А и дори с климатика много по-икономично. Да, а тук можем да кажем на уважаемите зрители, че тук се продават едни от най-ефтините банички в целия град. Да. По 70 стотинки бройките. Верно, аз съм идвал тук на времето. Да. Най-голяма криза тук имаше хубави банички, топли. 70 стотинки бройката. Да, да, да. И бозата 40 стотинки малко. Ей, ти го знаеш това място. Аз живях в този квартал. Да. Преди години. Слово Симеон Боливър, минавам да се казвам. Това е моето училище, Боливър. Дето съм работил 7 години. Ага. Да. Бях млад философ тук. Да. Бил съм на 30... като теб съм бил, 33 години. Ага. Да. Сега ще отидем ли да питаме за работа в предполага билет? Ще отидем, да. Да само да видим докъде стигнахме тук. Сме направили второто клипче, да третото да го спреме за там, да. Третото е станало. Второто е станало, третото е почнало обаче. Ага, добре. Така ще продължим. Защото там ще направим друго окото. И то може да снима и 4, 5, 6 клипчета. Ага. Сега, като е почнало, да не го спираме. Тук пък моя квартал. Имат магазин Триумф. Той магазин в Пловдивската обществена прави реклами много често и ето ние му сега правим подарък. Да. Тук го снимаме. Трябва човек да не мисли за всичко изгодата, а и да прави добро, да. Така. Пък то ще му се върне. Това съм съгласен. Защото само ако си правим сметки, не е хубаво много. Се печалбата да гониме. Да, вярно, така. Той квартал има много спомени аз. Много ли? Да. Вижте. Какви ли не истории се случваха. Тук бяха първо, примерно мога да кажа, не знам, имаш ли спомен, когато може да се елетна ли, да си направим едно ключ. Къде се намираш? А, там? Да. Може да кажеш. Е, да вземе интервю от някой. Какво ще питам? За живота? Да. Това е предаване на изкуството да се живее. Да. Тя да каже нещо за живота. Примерно, тук си спомням, когато стана хиперинфлацията. Да. И сутрин излизаш, примерно имаш в джоба 20 тачка, примерно. Да. Ако не купиш още сутринта нещо, тия пари до вечерта се обесценяват. Ага. Защото магазинерите се привиждаха принудени през половин час да променят цените. Да. Все по-високо. А и в един момент те затвориха всички магазини, защото няма смисъл. Те докато докарат стоката, тя се обесцени. Да. Разбираш ли? И отстаха. А и най-лошото беше, че никъде хляб няма, а ние имаме малко дете, а пък кисело хляб мляко няма, да, съвсем няма. А детето обичаше кисело мляко да яде. И хляб. И аз обикалях като идиот тук, всички магазини, опашки и се чудиш къде да застанеш, дали ще докарат. Това е 93-4 година. Това е 96-6. Да. И аз съм го описал. Трети клас? Да. Ти май не можеш да имаш спомен много. Но трети клас съм бил. Да. 96 януари месец. Да, да.
Да, не януари, декември. Ноември, декември стана голямата хиперинфлация. Ага. Януари вече учителите работехме за 6 долара месечна заплата. 6 долара? Да. А пенсионерите 3 долара пенсия. Тоест 500 лева един хляб. Да. А 1 долар 3000. Значи за цялата пенсия си купиш 6 хляба. А с цялата заплата 12 хляба. Може ли месец да изядеш? Не, не може. И тогава народът тръгна по улиците да протестира и го свали това правителство. Включително и аз ходих от тук, в центъра пеша, за да протестираме. А с Христо Марков? С мои приятели от тук. От... А, тая година 6-та е бъде 6-та сега. Това утре ще говорим в другото предаване. Това тук не е за политик. Ага. Това е за живота само. И за човек. Е тук станало... Казино. Казино империя. Ще ходим да играеме. Това ще го покажеме. Как... Да спечелиме. Да. Пак е за живота. На хазарта и да. Живота има връзка. Има, има. Ти, да, играеш ли тото и такива работи? Да. Понякога. Оня ден играх... Еврофутбол за един лев и спечелихме от два матча с 75 стинки горница. Да. Това пак е в живота. Чакай тук малко да поседнем на пейките. Етам. Ето ги там. Етам, етам. Да, да. Е, пак си мирам го. О, това е на пазара точно. Много хубаво. Малко е придобил европейски вид. Да. А, от две години е това бокса. Да, да. Но това пак има във фигурна конверта. Да. Много хубаво. Обаче още много има за саниране. Да, много. Вярно. Е, тази градинка ни беше любима да се сядаме тук. С кой? С Дарина. А, с моята съпруга. С сина ми, като малък. Виж как се прави предаване, точно от живота взето. А не да го правиме студио, нали? Да. И да го нагласиме всичко. Да видим къде ще намерим рекомодатели. Е, ще опитваме тук. Да, ще опитваме. В живота винаги трябва да има борба човек да, да. Да поставя цели, да се да полага усилия да ги постигне. Другата седмица може да направим едно предаване за зимното преброяване, за средно зимното преброяване на водолюбиви птици. Това е хубава идея, да? Да. Ти ще отидеш, тъй? Да, ще отида аз. Ще отида другата. Да, те видя зрителите и зрителките може да те харесат. Може. Чакай така. Защото се снимам улиците, малко да има и човеци. Ти нали не се притесняваш от... Не, не се притеснявам. Това е хубаво, човек. Да не... Това са глупави страхове, що ще ми показват, нали? Да ме видят хората. Да, така е. Какво като те видят? Като ме видят, може някоя да ми хареса. Ами разбира се. Млади хора. Да. А човек не трябва да се страхува, да се показва личността. Така е. Със всичките качества може да имаш и недостатъци, може всичко. Да. Но да си естествен човек, нали? Така е. Ето аз така мисля. Е, другата седмица. Събота и неделя ще има средноземно преброяване на водолюбиви птици. На водолюбиви птици. Ние може да отидем да... Ще снимаме там. Да. Да. И ще вземаме интервюто от природозащитници. Да, от... Екогласно. От Зелени Балкани. Ще бъдат доброволци от Зелени Балкани,
и да. Българско дружество за защитите на птиците. Да, да, да. Мен ще ми е интересно да видя тия хора и да видя какво се занимават. Да. Това в неделя ли ще бъде? Неделя. Неделя към 10 часа, да, да бъдем на Водна памет. А, добре. Това за мен е интересно. Обичам такива неща. Много хубаво. Да. Ти участвал си в такива работи? Аз ходил съм. Да, да. Много хубаво. На тази неделя, нали, Йорданов ден, може да видим да снимаме как ще скачат хората в Мореца. Точно тогава, някъде към 11 те скачат и след това може за птиците да се ходи, не? Не, това е тази неделя. О, тази неделя е, да, да, да. Йорданов ден, а... Вярно. Това е другата неделя на 13. Разбрах, да. Да. И ти като ходиш на такива неща, това не си ли губиш времето или смяташ, че не е загубено? Мисля, че не е загубено времето. Да, да. Защото много хора отбягват такива работи. Все си стоят вкъщи или в кръчмата. Да. Карти. Обичаш ли карти? Много рядко. Повече табла. Табла, да. Аз пък... Това класическата табла е обичам да играя. На времето бях много добър на дама, бях непобедим, да, станал. Знаеш ли дама? Да, знам. Обаче тя е така, тя като я научи човек, тая дамата... Му мразва. И няма начин да загуби, да. В един момент, ако са и двамата добри, не трябва единия да се престори, че... Да. Че прави грешка, нали, за да се загуби, да даде на другия, да. Но шаха е много хубава игра. Да, шаха много развива, да, логиката, мисленето. Да. И ти имаш желание да се занимаваш с учителстване, така ли? Да. Това е хубаво. Е, по тази заедно в час, как се казваш, програма? Твой час. Твой час, да. А има и заедно в час, май? Не, мисля, че няма. А, защото едната програма май я прави организация неправителствена, която се казва, дали не се казва заедно в час? Да, може. Пак програмата да е твоя час, нали? Да, програмата е твоя час, е прави Министерството на образованието. Тя по проекта, ама... И там може всеки дори да няма педагогическо такова да го обучат. Да, може. Да. И може изобщо да няма и специалност такава, пак да го обучат да преподава, нали? Да. Само се оказа, че Ангел Гранчаров, дето и от цял живот се занимава с философия, не може да бъде учител. Ау! Ау! Ти също си танцор, така ли? Да. Народни танци, в школа си ходил. Играя. А ако искаш, ти идвай да играеш. На хорото там? Не, много сложни играете хора. На школа. А, на школа тук, по-бива, да. 8 януаря, ако не се лъжа, почва, да, за една начинаеща група в Сол Димитър Матевски. Да, да, да. Ако искаш, ти идвай. Сол Матевски ми е близо поне. Да. И начинаеш ти. А има ли на моите години хора? Има. Това е много хубаво като спорт, като движение. Да. И си изпотяваш. Да, да, да. И сега в... А, плаща се, нали? Плаща. По 5-6 лева някъде. На занятие. На посещение. На посещение. Да, да, да. И човек в тези празници, където е приял много, сега ще ти подслабне малко. Да. Аз на времето на млади години вкъщи си пусках сам така музика и с жена ми сме си правили хора, но така, че се изпотяваме направо от игра. Ага. Обаче в апартамента не е хубаво, на открито е по-хубаво. А, и в апартамента е хубаво. Знаеш какво може да бъде някой ден по-нататък предаването? Какво? Темата. Да, нали има тук хора, които гледат градинки. Ага, да. Покрай линията. И може да направим и... Ранчо, като ранчо. Да, ранчо. Как хората... се грижат за земята си. Да, земята си. Те са си така взели, защото тя пустееща. Ще ли да вземем двамата? Но аз имам на село, пък не мога да си... Не, тук в Пловдив двамата ще ходим.
до линията. То е много хубаво, ама да, аз като хода на село, там земята ми пустее също. Няма нищо. Не, тук поне близко ще бъде и като почнем да гледаме, ще правим клипове как в предаването, как се грижим и продължим екологична чиста продукция. Ние дори да не вземем, че се запознаем с някой човек, дето добър стопанин така към земята и разбира как се правят. А и ето и ти самия си специалист. И вие двамата ще показвате, ще обяснявате хората, се научат някои работи. Да. Защото това е, не може всеки без опит да, да съди там краставици, домати и прочее. Да, да се. Ако искаш, може името на предаването, новото предаване. Да, да го прекръстим. Да. На нещо свързано с земеделието да бъде. Да. Човек и природа. Не, не, може. Нещо подобно на предаването бразди, както времето, нещо такова да бъде. Да, да, да. Еми, ще мислиме за име, а даже може да обявиме конкурс как да бъде предаване. Предаване за земеделие. Да. Едното предаване да се прекръсти да. За земеделие и мисля, че ще имаме по-голям шанс да. В това предаване. О, това, ако ги разкажеш тия неща. Ето сега ги казваше Евгений Тодоров, смятам много се заинтересува, защото българина се откъснал от земята, нали? Да. Особено младите пък. Едно общество, в което нали, повечето от хората нямат към земята връзка и отношения, такова общество, как да кажа, то не е... Не е да. Няма бъдеще. Няма общество. Бъдеще. Да, да. Ми... И даже ще в това предаване за земеделието гражданите, които си имат по някоя друга смичка на село или овощни дръвчета, ще им покажем как да се режат. Как да режат овощните дръвчета и ясмити. Е, това и аз искам да го науча. И това ще бъде полезно за хората. Да, да, да. Много хубава идея. Такова предаване ще бъде новост, така за и за Пловдивската телевизия, пък и изобщо. Те някога имаш. Сега има едно някакво май, някакви фермери там нещо. Не показваха. Другия месец, и февруари месец, международната селскостопанска изложба Агра и Винария и едното предаване ще бъде свързано с изложението, да видят какви новости има на панера. Да, да, да. Много хубаво. Ми ти си само създаден за да водиш. Хем имаш образование, хем имаш тия нали, любов към земята и прочее. И хем искаш да преподаваш, нали? Да. Ето преподай в предаването. Ще дойх. И ще имаш много ученици, нали? Да. Защо трябва в училище само да се преподава, нали? Да, така. Ако пък един ден и в училище може, но ето тук като начало можеш да си водиш беседи, нали? Да им показваш на хората как се правят някои работи там на земята, нали? Да. Всичко. Как се подразваш, идеме някога да заснемем, нали? Да. Аз мога да ти бъда оператор, като станеш водещ. Да. Е, сега имаме, знаеш колко? Имаме една минута само. Само една минута. И свършва предаването. Може да се разделяме с зрителите вече. Мога да пожелавам на зрителите една успешна, спорна година. Да. Изпълнена с доброта, много любов. Да. Да е мирна, плодородна година. Да, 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 да. И това е най-важно. Най-важно. Е, много хубаво. Ти даде хубави пожелания, аз няма нужда да. Направо присъединявам се към твоите пожелания. И живи и здрави, да, тая година да развиеме това предаване. И аз съм съгласен, понеже имам две предания и ми е много тежко, нали? Затова направо да постепенно да си го вземеш за своя предаване. И смятам и зрителите са доволни да общуват всяка неделя с млад човек, по всякакви теми, които
го вълнуват него. Да. Добре, всичко хубаво. До нови срещи. Хайде, да.